Настани се удобно. Приказка за вечерно слушане. Златната гъска. Имало един баща с трима сина. Най-малкият се казвал Глупчо и всички го гледали от високо и му се подигравали. Решил веднъж големият син да отиде в гората да насече дърва. Преди да тръгне, майка му дала чудесни топли милинки и шише вино, за да не е гладен и жаден. Щом навлязал в гората, срещнало го едно старо сиво човече, поздравило го с добра среща и рекло: "Дай да хапна от милинките и да пий на глътка вино. Много съм гладен и жаден." Но умният син отвърнал: "Ако ти дам от милинките и виното, за мене няма да остане нищо. Върви си по пътя." Оставил човечето и продължил пътя си. Като започнал да сече едно дърво, ударил накриво и брадвата се забила в ръката му. Трябвало да се върне у дома, за да го превържат. Така сивото човече си отмъстило. После в гората отишъл средният син. Майка му дала и на него милинки и шише вино. Старото сиво човече се появило отново и го помолило да хапне от милинките и да пие на глътка вино. Но и средният син казал: "Ако дам на тебе, трябва да лиша себе си. Върви си по пътя." Оставил човечето и продължил пътя си. Наказанието не закъсняло. След няколко удара по дървото, брадвата отскочила и така ударила средния син по единия крак, че трябвало да го занесат на ръце вкъщи. Тогава Глупчо казал: "Татко, пусни веднъж и мене в гората да насека дърва." Бащата отвърнал: "Твоите братя си изпатиха лошо. Остави тая работа, не е за тебе." Но Глупчо не спрял да го моли и накрая бащата рекал: "Хайде върви, дано като си изпатиш да поумнееш." Дала му майка му една питка, замесена с вода и опечена в пепелта, и шише прокиснала бира. Като навлязал в гората, срещнало го старото сиво човече, поздравило го и рекло: "Дай да хапна от твоята питка и да пий на глътка бира, защото много съм гладен и жаден." Глупче отвърнал: "Моята питка е печена в пепел и бирата е прокиснала, но ако нямаш нищо против, да седнем и да хапнем." Седнали на земята, но щом Глупчо извадил питката, тя се превърнала в чудесни милинки, а прокисналата бира в чисто вино. Хапнали и пийнали, а после човечето казало: "Ти имаш добро сърце и с радост отделяш от своето за чужди, за това ще те даря щастие. Отсечи онова старо дърво и ще намериш нещо в корените му." Изрекло човечето тия думи и си отишло. Запътил се Глупчо към дървото, отсякал го и видял в корените му една гъска с пера от чисто злато. Той я извадил, взел я със себе си и отишъл в една страноприемница да пренощува. Съдържателят имал 3 дъщери, които видели гъската и пожелали да узнаят каква е тази чудновата птица. Много им се искало да си отскубнат по едно златно перо. Голямата си рекла: "Все ще намеря случай да си отскубна едно перо." И когато веднъж Глупчо излязал, тя хванала гъската за крилото, но пръстите й се залепили за него и не могла да ги отлепи. Скоро дошла и втората със същото намерение, но щом се допряла до сестра си, залепнала за нея. Накрая дошла и третата, и тя да си отскубне златно перо. Сестрите й викнали: "Не се доближавай, не се доближавай!" Но тя не разбрала защо да не се доближава, а си казала: "Щом те си вземат перо, ще си взема и аз." Тръгнала към тях, но щом се допряла до сестрите си, залепнала за нея. И така трите по неволя прекарали нощта при гъската. На другата сутрин Глупчо взел гъската под мишница, тръгнал си и нехаял за трите залепнали моми, които били принудени да тичат след него то наляво, то надясно. Насред полето ги срещнал попът, видял ги наредени като нашествие и викнал: "Не ви ли е срам, безобразници такива? Прилично ли е да тичате след момъка из полето?" Изрекал това и уловил малката сестра за ръката, за да я дръпне, но щом се допрял до нея, също залепнал и затичал заедно с тях. След малко по пътя се задал клисарят и видял попа да върви по петите на момите. Почудил се клисарят и викнал: "Дядо попе, къде си тръгнал? Не забравяй, че днес имаме и кръщене." Спуснал се към него и го хванал за ръкава, но също залепнал. Тичали така петимата един зад друг и скоро видели по полето 2 селени смутики. Попът им подвикнал и ги помолил да го откъснат заедно с клисаря. Но щом селените се допрели до клисаря, залепнали и те. Сега зад Глупчо с гъската тичали седмина. Накрая стигнали в един град, където царят имал дъщеря. Тя била толкова тъжна, че никой не успявал да я разсмее. Ето защо царят издал закон, че онзи, който я разсмее, ще се ожени за нея.
Чул това Глупчо и се явил с гъската и цялата свита пред принцесата. Като видяла тия 7 души да тичат непрекъснато един за друг, тя се разсмяла гръмогласно и просто не могла вече да спре. Поискал я Глупчо за жена, но царят не го харесал. Почнал да възразява, да го усуква и накрая му казал, че трябва най-напред да му доведе човек, който може да изпие цяла изба вино. Глупчо си спомнил за сивото човече, помислил си, че то сигурно ще може да му помогне и отишъл в гората на мястото, където отсякал дървото. Видял там един човек, който седял с печално лице. Попитал го Глупчо какво толкова му тежи на сърцето и човекът отговорил: мъчи ме страшна жажда и не мога да отоля. Студената вода не ми понася. Преди малко наистина изпих една бъчва вино, но то беше, кажи речи, капка върху нажежен камък. Аз ще ти помогна, рекал Глупчо. Ела с мен и ще пиеш до насита. Завел го в избата на царя и човекът се нахвърлил на големите бъчви. Пил, докато го заболял коремът. И преди още да залезе слънцето, изпил цялата изба. Поискал Глупчо повторно принцесата, но царят се ядосал, че дъщеря му ще бъде отведена от такъв неугледен момък, когато всички наричали Глупчо, и поставил ново условие – да му доведе човек, който може да изяде цяла планина хляб. Не мислил дълго Глупчо, а отишъл веднага в гората. На същото място седял човек, който си стягал корема с ремък и намръщен мърморил. Изядох цяла пещ хляб, но може ли само с толкова да се утоли такъв голям глад като моя? Стомахът ми пак е празен и трябва да го стегна с ремък, иначе ще пукна от глад. Зарадвал се Глупчо и рекал: стани, ела с мене, ще ядеш до насита. Завел го в двореца при царя, който през това време заповядал да съберат и докарат брашното от цялото царство и да опекат от него грамадна планина хляб. Изправил се пред нея човекът от гората, започнал да яде и за един ден цялата планина изчезнала. Поискал Глупчо за трети път принцесата, но царят пак не се съгласил и пожелал кораб, който да върви както по море, така и по суша. Пристигнеш ли тук на него, рекал той, веднага ще ти дам дъщеря си за жена. Отишъл Глупчо право в гората, а там седяло старото сиво човече, с което разделил някога питката си. То казало: пих и ядох за тебе, сега ще ти дам и такъв кораб. Правя всичко това, защото ти беше милосърден към мен. И му дал кораб, който можел да върви по море и по суша. И щом го видял, царят не можел вече да му откаже дъщеря си. Вдигнали голяма сватба, а след смъртта на царя Глупчо наследил царството и живял дълги години честито с жена си. Пожелавам ти спокойна нощ.